Време и за специалната ни среща на кафе днес. Вижте с кого е. Тодор Славков няма нужда от представяне. Известен е още от самото си раждане като внук на бившия първи в държавата по времето на социализма Тодор Живков, чието име и носи. Тодор преживява много тежко загубата на майка си Людмила Живкова, която си отива от този свят, когато той е само на 10 години. Възпитаник е на столичната английска гимназия, след което заминава да следва бизнес мениджмънт в Швейцария. Там е и когато разбира за политическите промени, които настъпват в страната. 10 ноември си в Швейцария, да. Студент съм, да. Кой ти каза новината, какво се е случило? Аз живеех тогава с един мой приятел, който баща му беше шеф на едно от външно-търговските дружества, български. И от него общо взето научих. Чух се нещо с Леня ми, си спомням, на баща ми и сестрата и ми казаха, че се обърнала палатинката с дедо. Никой не очаква това, което се случи. Това, което се случи в последствие, цялото семейство да бъдем следствени, арестувани, всичките в отделни периоди. Баща ми каза в прав текст по телефона, всичко друго прави, да не ти минава през главата, мисля да се върнеш в България. Когато се завръща в родината, Тодор Славков се захваща с предприемачество и успехът не закъснява. Негов проект се превръща в едно от най-оборотните столични нощни заведения. През 2009 година той участва в благотворителния сезон на Вибрадър, където завърши на 3-то място, а през 2014 разбуни духовете с разкрепостеното си участие в Big Brother All Stars, но успя да спечели формата. Този престой или онзи тогава с нас преди колко 5 години, наистина ти беше по-приятен, по-лек? Онзи престой беше много по-приятен и по-лек. Става просто тук в началото всичко вървеше по мет и масло, както се казва, но последните няколко дни последната една седмица беше супер трудна. Въпреки че тогава изкарах 2 месеца. Този път хората бяха различни. Тук безделието и бездействието общо взето водеше до всичките тези неща, на които се нагледахте. Въпреки че те са супер преекспонирани. Не съм дошъл да се оправдавам, напротив. И не съжалявам за абсолютно нищо. В личен план Тодор е щастливо необвързан. Голяма радост му носи пълноценната връзка с дъщеря му Катя, която също е била гост на кафе. А по време на последното му участие го поздрави директно от ски пистата. Какви са големите промени в живота на Тодор Славков и с какви нови начинания се е захванал, ще разберем от самия него сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Тодор Славков. Добре, да те видим. Добре дошъл. Видя ли са в предишни периоди? Да, видях се. Ето тук сядай, бутай възглавничките и се настанявай. И аз те видях. Ама така по-ми харесваш. Гала и ти на мене така по-ми харесваш. Какво правиш? Направо си неузнаваем. Диети, спорт, какво е това? Не, диети няма. Аз мисля, че не съм се променил чак толкова много от последното участие. Още си отслабнал, още по-висок си станал. Да, по-висок стана. Да. Нормално е към 40 човек почва да расте. Това е характерно. Не съм наистина. В смисъл, нито диети спазвам. Аз не съм чревоугодник. Помниш... Помня, да. Тогава почти не ядях. В смисъл, замествах. Имах заместител на храната, но не ям много и спортувам повече. Аз спомням, бяхме си говорили за един кръвен тест. То ще ли го спазваш? По него ли се храниш? Нещо преди време си беше. Да, спомням си, че ми каза, че бира не трябва да пиеш. Точно така. Бяха доста популярните кръвни тестове тогава по това време, но не мисля, че има кой знае какъв ефект. Внушението е доста това, което може да е... Ти тогава отслабна доста, може би си ограничил доста неща. Аз отслабнах драстично точно след нашия Вибрадър. Да. Тогава свалих към 20 кг, но тогава си бях правил разни операции на крака и обездвижването съвсем нормално води до качване на килограми. Наистина ли абсолютно си спрял алкохола? Абсолютно да. В смисъл, то не е тайна за никой. Ма съвсем нищо. Съвсем ако съберем сега и седнем на маса, няма да пиеш една чаша вино. Аз още в началото, като го спрях алкохола, такива компании ги избягвах. Изобщо няма как да стоиш на маса с... Добре, какво ти си бухем по ген, по наследство. Да, затова се чувствам толкова неестествено от 2 години. Не, сериозно, сега като се събираш с приятелите си, какво ти казват? Сигурно за този период от 2 години съм изпил една бутилка бира, половин чаша вино и една глътка уиски. Не ти ли се сърдят? Не ти ли казват, стига бе, събрали сме се, празнуваме нещо? Общо взето, тези 2 години не съм в нощни заведения, сигурно не съм бил. Наистина, ти просто... Не ти ли липсва или просто мина в някакъв друг етап от живота си, защото обичаш да се забавляваш? Не толкова за алкохола, въобще. Не, липсва ми това излизането с приятели. В смисъл алкохол, като алкохол не ми липсва.
Но излизането с приятели точно по заведения, това ми липсва най-много от тази промяна. Но просто трябваше да направя тази пауза рано или късно. Сега какво е ежедневието ти сега? Корено различно от преди това. Ти и преди си работеше и си имаше сериозни ангажименти, но освен това и нощите бяха... Да, сливаха се. Не, беше какво? Денонощието не се знае. Човек живее, забавлява се. Нормално е. Аз не бих казал, че има моменти, за които да съжалявам и така нататък, но всеки човек трябва да прави някакви такива решения да взима за себе си. Казваш от 2 години, но аз знам, че миналата нова година, когато тая злополучна история с катастрофата, не си искал да останеш в болница, въпреки че си бил с комоцио, за да не пропуснеш новогодишния купон. Не, няма такова нещо. Така ли? Не знам откъде си го чува. Ще ти кажа откъде. Да. Някои такива неща имам, които след малко за Танзания също интересни неща чух, но ти ще ги опровергаеш. Мозамбик, извинявай. Аз първо, катастрофата се случи на 30 декември 2015. Да. Аз се събудих в болницата на 31 декември. Въобще не бях в състояние да си мисля да... Те му оперираха няколко дни след това. Така че въобще не ми е минало през главата. Пък и нямах и някаква точна оговорка за някакъв купон или... Какво беше? Сериозно ли беше? Нещо имаше ПТП съвсем нормално. Да, не имах шелове, главата ми беше сцепена, щупено рамо. В смисъл... Добре ли си някакви добре съм, напълно се възстанових. Сложиха ми железа, сложиха в ръката, извадиха ги след 10 на месеца. Рамото ли беше? Рамото, да. Много неприятно. Много спомен от помня много добре, да. И това само, слава Богу, не съм стигала до операции. Добре, със спорта какво правиш? Много сериозно се беше захванал по едно време. Продължаваш ли? Бях се захванал много сериозно с нашия общ приятел Ники Китайца, който... Точно така, да. Той ми разказваше. Само хубави неща мога да кажа за него. Сигурно е най-добрият фитнес инструктор, при който съм попадал. Ти вече, предполагам, имаш много опит, не ти е нужен не ти е нужен, но в началото 1-2 месеца няма как да не минеш, защото той много добре се аргументира, обяснява ти много точно и ясно точно какво трябва да правиш и защо трябва да го правиш. И наистина е много добър в това, което сега продължаваш ли? Продължавам, да. Аз никога не съм искал да ставам културист, да правя някакви мускули, но да хода поне 2-3 пъти седмицата на фитнес. С Катето? Спортувате ли заедно? Катето спортуваме, да. Тя в смисъл на фитнес не ходи. Не ходи на фитнес, но аз припомних това включване от ски-пистите при предишното ти гостуване. Тази година... Гледай, погледни каква беше, такава беше. Помниш я, да. По Big Brother, Тодо е. Да. Беше много смешно тогава. Много смешна, много сладко малко момиченце. Сега станала вече малка дама и е много красива. Ще я поканя при нас, защото е тук с теб да си поговорим малко и с нея. Гледай каква е дългокрака красавица. Катенце, заповядай. Много си хубава, бе, мило момиче. Добре дошла. Много се радвам, че си тук. Ето, бутай или до татко ти, или тук, където решиш сядай, където ти е удобно. Бутай възглавниците на нас се настанявай. Как си? Питах баща ти, спортуваш ли с него? Каза, че на фитнес. Не, разбираемо, но какво правите заедно, я кажи? Ами, караме ски. Стана ли той добър колкото теб или има още хляб да яде? Има още. Друго? Ходиме на кино, където той заспива. Това е много интересен спорт. На кино, където той заспива е яко. Особено сега знаеш ги тези киносалони, които се излягаш. Да. Как да не заспи човек? Те и от годините, може би, вече, защото преди това не съм заспивал по време на филм, но... Добре, колелета разбрах, че карате, обичате заедно. Да, караме през по-топлите дни. Слуша ли? Да. Браво, така трябва. Аз не мога да откъсна поглед от нея. Много си хубава, наистина. Опитвам се преди, че много повече на баща си, сега някакси нещо твое, много си... Да, така е наистина. Да. Нещо като че ли от майка ми започнаха да се появяват черти. Може би наистина. Като характер на кой приличаш повече? На мама или на тате? Мисля, че на тате. Така. Правилен отговор. Браво. Дано си взела най-хубавото и от двамата. Разбира се. Какво става с училището? Харесва ли ти? Приятно ли ти е да ходиш? Да, само че ставаме рано. Това е едно от неприятните неща в училище и аз не обичах. Нямате ли единия срок сутрин, пък другия следобед? Отвратителна работа. Аз като ученик беше така. И си викам само да свърши този срок, почвам да си спя и отивам по-късно. В училището разбрах, че има паметник на баба ти, има музей направен на Людмила Живкова. Знаете ли децата, че си нейна всъщност внучка? Ами някои знаят, други не. Казваш ли им? И въобще какво са ти разказвали? Баща ти разказвал ли ти е за баба ти? Да, знам, че е била министър на културата и е била много добра. Знам, че е правила много хубави неща за България. И да, това... Дете си. Мерси. Да.
И наистина прилича на нея. Гледам сега и виждам и снимки. Да, започнаха да. Аз я наблюдавам как се променя, въпреки че се виждаме всеки ден недено. Много хора казват, че е била рядко цвете баба ти, цъфнало не на време. И аз така си мисля. Дано да е прихванала повече неща от баба. Сигурно. Сигурно е прихванала. Каква ще ставаш като пораснеш? Ами кажи, знам, че се сменят непрекъснато мненията в тая възраст, но от сега решила ли си нещо? Ходя на актьорско майсторство и мисля, че искам да стана актриса. Че хубаво. Може и телевизия. И това има откъде да тръгнеш по този път. Да. Ти как я виждаш? Добре ли ще е като актриса? Тя ще избира. Аз съм последният човек, който и в момента, и за в бъдеще се надявам, че ще дава някакви строги насоки. Разбира се, строги не, да, но... Става просто, че човек сам трябва да си ги избира тези неща. Това, ако си спомняш на времето, бях много тежък атеист, като бяхме в... Сега вече съм преминал към агностик. Не знам, беше права тогава. Беше права напълно тогава, че не трябва човек да... Въпреки, че, вярвай ми, никога през целия ми живот, от който имам спомени, никога в нашето семейство не е коментирана тази тема за вяра и така нататък. В смисъл да са ми обяснявали баща ми, дядо ми, още по-глупости. Човек, аз сам стигнах до някои заключения за мен, така че... Аз съм сигурна, че във вярата точно така става. Това имам предвид, че сама трябва да стигне до много изводи за себе си. Тя ще стигне до много интересни изводи, съм сигурна, като, например, след някоя друга година, че иска да има гаджети, как ще го приемеш това, като почне да ти... Май вече този момент е настъпил сам. Да. Те първа ще трябва да свиквам с това. Внимавай с баща ти с гаджетата, защото когато си красавица, предполагам, че много ще те харесват. Не знам. Катенце, днес на училище ли си? По принцип да, но нямаше как да отида. Днес няма как да отидеш, но аз ще си говоря с баща ти за сега някои по-сериозни неща, така че ще оставя пак оттам да ни гледаш. Ти, не знам, малка си още да се интересуваш от политика, но какво? Казваш ли му нещо? Добре ли е това, че е избрал да тръгне в тая посока? Или... Според мен да. И ти като него. Избора си е негов, той си решава какво да прави. Да. Добре, мило дете, взимай сока и ето оттам ни гледай. Добре, Всъщност можехме и за Мозамбик да си говорим пред нея, защото доколкото знам работно пътуване разбира се. е било, въпреки че написаха, че си бил на сафари, по купони. Не, на сафари аз доста странно и за мен, че не стана ловец от мене. Идвайки от тази фамилия. Като малък и баща ми и дядо ми много често ме водеха на лов, но знаеш, защото това страст трябва да имаш и... Така знам. Не станах ловец, така че писа се на много места, че съм бил на сафари и изобщо не е верно. А всъщност по работа беше? Да, по работа. Що път има най-различни възможности. Мисля, че няма да е интересно никой да я разкажем. Освен това, беше много важно за мен да видя, защото ние стремглаво сме се насочили към третия свят. Като се отзовем... Какво ни чакали? Какво ни чака, да видя. Толкова ли пък зле беше? Не, напротив. Аз съм много изненадан. Защото бях чувал много неща за Мозамбик. Втората страна в Африка е това, в която бях. В Гана съм бил. Разликата между Гана и Мозамбик е огромна. Мозамбик все пак до 89-та година е вървял горе-долу по същия път, по който и България вървяла. Да. И столицата Мапуто адски много прилича на София. Много странно. Аз бях изненадан, наистина. Има панелни блокове, стари сгради като наши. Всъщност пускаме някакви, които... Не, много снимки няма в столицата. Бях 2-3 дни. Бях в една провинция. Аз доколкото знам, Тодор Живков се е срещал с техния бивш първи... Самора Машел, Той е идвал тук в България. Видя ли хубави, красиви места по плажовете им беше ли? Не, въобще не съм стигал до плажовете. Въпреки, че бяхме на Индийския океан. И столицата на океана и провинцията е съвсем близко. Такива картинки от те, които пуснахме... Ето ги всъщност, видяхме дяло ти... Да, това е посещението. Той 85-та година самолетна катастрофа, която е... Да. От тези самолетните катастрофи, които не са случайни, Южна Африка се разбива. Спираме сега, за да видим една реклама. След това имаме да си говорим за новите неща, които си избрал за себе си, които отново ми беше казал, че там никога. Да, така. Аз ще ти разкажа. Да, ще ми разкажеш след рекламата. С Тодор Славков пием кафе днес. Малко само още към Мозамбик. Я ми кажи нещо вкусно. Опита ли там? Имаш ли нещо хубаво,
Те са били португалска колония и кухнята... Тя хубава португалска кухня, казват, че прилича, аз не я познавам на нашата малко. Прилича. Доста. Става просто, че на мене доста ми допада така кухня. Видя ли те картинки, които сега виждаме? Така ходещи хора с всичките тези неща? Има това, особено там в провинцията, където бяхме. Цветни, пъстри. Да, много характерно. Но аз бях изненадан. Нампула, така се казва и провинцията и столицата на провинцията. Не знам коя по големина провинция, но инфраструктура е абсолютно нормална. Това ме изненадаме. За столицата... Няма превоз, няма транспорт, няма... Не. С самолета тяхме от столицата. Имат... Абсолютно няма изобщо тази престъпност в по-северните части на Африка. Нали, не най-северните, но самата Африка, Централна Африка. Нищо общо няма, въпреки че до Южна Африка абсолютно нищо общо няма с престъпността в Южна Африка. Единствено с красотата на оная част на света, защото съжалявам, че не си отишъл по плажовете, аз разглеждах някакви кадри много красиви, наистина много красиви. Да, имат курорт един, ще излъжа, как се казва, много известен. Дай малко да прескочим сега напред към напред България. Да. Движението, което всъщност основава баща ти, към което ти се присъединяваш, подкрепяш, кандидатираш се за народен представител. Кажи ми, с теб сме си говорили сериозно, че нямаш никакво любопитство към това да влезеш в политиката, че си канен неведнъж от различни... Не съвсем различни, общо политически сили. Съм канен от всички политически сили. Като казвам всички, имам преди всички. Особено в периода след като излезнахме от Big Brother. Не знам тогава какво толкова харесах в мен, явно личният пример, който давах. Така. Но тогава отказвах моментално, изобщо не съм го и премислил дори. Пак това ти го спомена, че една от причините да се захвана изобщо е, че тази партия е основана от баща ми. Тя е основана преди доста време и нищо... Тя е основана 1994 година. Те участват 2 пъти на избори. Единият път са на милиметри от влизането. И след това сякаш малко замръзва. Да, тя абсолютно от 2005 година няма абсолютно никаква дейност в партията. Сега на себе си изобщо не гледам като на традиционен политик и съм сигурен, че и хората не гледат така, защото аз... И слава Богу, на традиционни се не гледахме малко. Точно така. Аз дълбоко в себе си презирам политиците. Нали, много глупо е това да се каже, че презирам политиците, а в същото време ставам политик. Аз пак държа да кажа, че аз не съм политик и не искам да заприличвам на тези политици. Особено в момента. В България в момента, според мен, изобщо не може да се говори за правене на политика. В буквалния смисъл. Аз ако исках да стана депутат, това можеше да се случи преди много години. Добре, да ме влизаш в играта. Моята роля, това, което аз виждам за себе си, какво мога да направя е общественото внимание да бъде съсредоточено в това, наистина да се види България до какъв хал е стигнала, защото ние сме в катастрофата в момента. Ние не сме преди катастрофа или около катастрофата или след... Ние сме в катастрофа в момента. Това дали ще управляват БСП, дали ще управлява ГЕРБ, няма абсолютно никакво значение. Мисля, че особено последните 13 години, което е половината преход, и двете партии доказаха, че са негодни. Не, че няма стойностни хора и в едната партия и в другата партия. Но пак казвам, аз нито се стрема за някакви постове, нито някога ще вземам такъв пост. Въпреки, че... Кой те нави все пак да влезеш в тая игра? Дали ще правиш това, ще покажеш каква е истината за България, ще сваляш маски или имаш някаква ясна визия за това, аз не знам какво трябва още да се случи, хората да видят, че това е затворен кръг. Абсолютно едни и същи хора. Това е последните 15 години. Едни и същи хора са едни и същи лъжи. Повтаряне на едно и също, а в същото време ние ще изчезнем. Наистина ние ще изчезнем. С този демографски срив, този етнодемографски срив, защото населението турското и циганското, то се запазва. Дори се увеличава. Аз знам, че председателя на движението ти е повлияла по някакъв начин на Зорница Атанасова, за да се ангажираш с сигурност. Това забравихме да го споменеме. Тя е председател от 2 години горе-долу. Тя лично ме покани да участвам и тогава го взех това решение да се включи в политиката. Една от причините е тя. Айде да поканим при нас, за да си говорим заедно, така или иначе ще ми кажете. Добре дошли.
Добър ден. Добър ден. Радвам се да се И видим. аз. Заповядайте. Хубава причина, Тодоре. Да. Да. Този човек съм си говорила с него доста пъти за отношението му към политическата класа в България, към политиката, която се прави, това, което се случва. И винаги е казал, че не иска да поглежда сериозно в тая посока, да се ангажира с политика. Как успяхте да го навиете? Ами, беше много лесно. На пръв поглед обаче. Защото първите ни разговори с него бяха категорично, се отхвърляше категорично възможността той да влезе в политиката, но когато му показах програмата, която баща му е написал 1994 година, 4 години едва след така наречения преход, след началото на така наречения преход, той видя, че всъщност проблемите, които са стояли тогава пред държавата, стоят и до ден днешен. Те са изключително актуални. Само че държавата вече беше много по-разпаднала се. И това беше една от причините той да се съгласи да влезе в политиката. Освен това, безучастното гледане на процесите, които се случват в България, също е съучастничество. И ние сме вече хора на възраст, които имаме деца, както видяхте, Кати вече порасна. И тя ще... Да, и на нея предстои висше образование. И тъй като аз минах този катарзис, как да кажа, този проблем, моята дъщеря или тази дилема, дали дъщеря ми да остане да учи в България или да учи навън, аз я записах да учи в чужбина, платих таксата, но не успях да я пратя, защото реших, че България трябва да има деца и децата й трябва да останат да учат тук. Ами това е много хубаво, ако успеете да го направите. Това го казват повечето политици, че искат децата на България да остават в България, тук да работят, тук да учат. Трудна задача. Само искам да попитам с Тодор, лесно ли се работи? Аз го познавам като приятел, като умен, забавен човек. Не по-равно. Но предполагам, че в бизнеса е много добър, защото си се справил от доста години, си движи бизнеса без да се шуми, без да се афишира около него. Но такава работа, каквато има сега, как се справя? Ами вижте, ние нямаме време за много шеки. Разбира се, към края на деня, общо взето, когато се връщаме от провинция, нали, успяваме да разменим някоя шега, но общо взето аз го пък познавам Тодор като сериозен човек и като човек, който иска да реши някакви проблеми. Така че на мен пък не ми е позната неговата весела страна. И много ми се ще така да се урегулират нещата, че Тодор да върне стария си облик, да се шегува, защото в момента наистина България е изправена пред много тежка ситуация. Наистина България е в кризата и за жалост по принцип богатството се наследява. В момента в България бедността се наследява, което е много тежко и много жестоко. То трудно да се шегуваш с тези неща, защото малко смях пресълзище. Да, точно за това казвам, че в момента ние нямаме теми, на които да се шегуваме и ми се ще всички тези проблеми да се решат и да се върне чувството му за хумор. Кажете ми малко по-конкретно, някакви идеи, цели, освен това да останат децата на България тук и Кати да не замине като завърши училище някъде навън. Дай Боже да успеете. Какво друго? Ами, напред България има различни цели, защото всички говорят за реформи, но очевидно реформите 27 години след като не се случиха, някакси заводския модел е сбъркан. Говорим за реформи в образованието, а всъщност ние говорим само по кои учебни програми да се учи, не се задълбочават партиите, които бяха на власт толкова много години. Ние същи хора, те не се задълбочават всъщност защо образованието не се случва и не върви, защото нямаме работеща икономика. Тоест ние искаме да предложим цялостно решение и истински промени, а не реформи, както ги наричат. Защото сигурността на държавата видяхме, че нашата държава няма надлежна система за сигурност. Ние видяхме, че заради някакви интереси, които са различни от интересите на държавата, не се прокараха. Южен поток не се направи, Бургас Александрополис не се случи. Ако това се беше случило, ние сега нямаше да се чудим дали мигранти ще има, защото ние щяхме да имаме естествени трасета, които щяха да бъдат пазени и от Русия, и от Европа, ние щяхме да бъдем страна с сериозни... Добре, слушам ви. Хубаво ми звучи, обаче това по някакъв начин се е чуло. Защо не се случват нещата? Защо не се случват нещата? Това, което аз, ако имах някаква власт, бих направил, наистина една ревизия на целия преход от първия ден, но от независими специалисти. Защото в момента... Одит на държавата. Одит на държавата, да.
доста такива са правени, но те се правят общо с цел да се уневинат въпросните хора, на които се правят. Защото от някъде трябва да се почне наистина. Да всички говорим за борба с корупцията и така. Това няма нужда изобщо да ги мелиме тези неща. Съм сигурен, че си се наслушала на тези глупости. Но от някъде трябва да се почне. И второто супер важно нещо, нали? Изобщо няма да говорим за демографски срив и така нататък. Може ли страна като България, която е на единия вход за Европа, каквото и си говориме, да не говориме, че между различни религии, на какъв кръстопът сме, ние да нямаме войска, каквато и да е. Утре, ако дойде някой турчин и забие едно знаме в Кърджали и каже, това е турско, ние няма какво да направим. Наистина няма какво да направим. И след това ми се говори на мене за възродителния процес. Не, че е хубаво да се събудиш на другия ден с чуждо име, но никой не задава въпроса, защото възродителният процес се случва точно тогава, когато се случва, а не примерно 15 години по-рано. На дядо ми една сутрин се е събудил, все едно имал идеята да смени имената ми, разбира се. Не е трябвало, разбира се, направи така. Дай да по съвсем друг начин, може би. Което казваш, одит на държавата за целия преход. Харесва ми, обаче дай да кажи ми защо Видин избра? Видин е най-потърпевшия регион. Става просто хората. Преди демокрацията Видин изобщо не е бил беден регион. А там това, което е разрушено, просто е... Аз прекарах доста време в Видин покрай изборите. Ужас. Аз не знам те 27 години наистина. Аз мислих, че имам някаква представа за всичките неща, които са извършени, но Видин, като се види там какво се случва. 50 хиляди ушки било са населението, според мен е някъде към 30 хиляди от 90. Бягат. Няма работа, няма... Бягат и не се раждат. Обикаляйки по страната е нещо страшно. И всичките тези построени заводи, които, нали, даже видяхме и мемориал. Това беше много забавно. Мемориал на навсякъде има, мемориал на жертвите на комунизма. Това е ужасно. Точно във Видин да има мемориал на жертвите на комунизма. При един завод, който е поемал 8000 човека работна ръка, сега пустее. Наистина картината е потресаваща и човек само когато обикаля и се среща с тези хора може да усети колко тежко е положението в държавата, защото в големите градове някакси ситуацията е по-различна, но обикаляйки по селата е наистина страшно. И България от една страна, която е традиционно селско-стопанска, земите ни пустеят, просто е много жалко. Вместо да се възползваме от плодородието на земята ни, нашата страна е известна с това, със своето плодородие. Сега всичко това е занемарено. Хората вместо да работят по населените си места, притока към големите градове е просто насилствено. Насилствен. Дано да успеете, имате идея, всъщност твоя идея е да събереш след изборите и всички на една кръгла маса. Ще има ли достатъчно рицари, които да седнат на тая кръгла маса? Вижте, всички сега се канят на някакви дебати, на които да изяснат своите противоречия. Но всъщност ние сме инициатори на една кръгла маса, която да обедини всички партии да се разпишат под една програма за България, за българските интереси, за спасяването на България, защото ние сме били свидетели на много тежки времена, на войни, на кланета дори, но на такива тежки времена, каквито сме свидетели в момента, никога не се е случвало. Има една тежка братоубийствена война между партиите, между личностите и тази война обаче не е за България. Много трудно се обединяваме, ние много трудно се събираме, не знам това как всеки като гледа личния си интерес. Аз мога да сравня някъде около 14 век, когато ни нападат, е имало няколко боляри, които са си имали, нали, население, имали са си закони и така всъщност са ни превзели, защото нито един от болярите не е имал смелостта, по-скоро, то е смелост да каже, да протегне ръка към другия. И мисля, че историята ни учи и не бива да повтаряме грешките на историята. Време е за обединение истинско за България, за нашите деца и нека да оставим родителите ни да остареят достойно. Амин. Благодаря ви за това гостуване.